Кюстендилският клуб Василий Георги Илиев за първи път ще участва със свои състезатели на Световното първенство по борба за ветерани. Петър Погоевски в категория до 130 кг ще се бори в най-силната дивизия А, в която са събрани борците от 35 до 40 години. Другият състезател на Кюстендилският клуб е Евелин Печеръзов в категория до 78 кг. Кюстендилецът от 27 години живее и работи в Германия, като участва и в местното първенство за ветерани. Той ще се бори на шампионата в дивизия Е при състезателите от 50 до 55 години. С какви амбиции заминава за Пловдив? Всеки иска да печели, това е нормално. Каквото дойде, важно да няма контузия, това е най-важното. Що сме на възраст, не сме на млади хора и друго да кажа. Каквото дойде. Чувстваш ли се добре подготвен от някои дни си тук в Кюстендил и водиш подготовка с местният клуб? Да, от една седмица съм тук вече, почти. При това вече от началото на август почнах с моята подготовка, обаче, как казвам, ходиш на работа, след работа на тренировка, 4-5 пъти в седмицата ходех, плюс неделята. И така ще видим каквото дойде. Както казвам, само да няма контузии. Това е най-важното. Очаква се на Тепиха в Пловдивската зала Колодрума да излязат 664 състезатели от 41 страни. На Световното първенство по борба за ветерани България ще бъде представена от 41 състезатели, а двамата борци от Кюстендил ще бъдат предвождани от треньора Валерий Райчев. Ще бъде голяма атракция. Аз имах щастието преди години да бъда съдя на такова първенство. В интерес на истината не им личат годините. Значи се готвят хората. Това е за престиж. Все пак оставаш в историята като стоен шампион, независимо дали си в възраст до 35 години или над 35 години. И много от тях все още участват в националните първенства на федерацията, така че никой не са излизали от форма. Така че очаквам голяма атракция. Много звезди на световната борба ще дойдат за Мундиал 2017 при ветераните в Пловдив. Шампионата от 10 до 15 октомври, като сватките ще се провеждат на трите пиха.